Терените крекер, джили, особено стопанисваните от дружинка гледка, са известни с отличната си популация на различни видове дивеч. Според много почитатели на най-древното хоби, излета за заек е изключително динамичен и интересен. Ето какво бе настроението на сборния пункт в ранните часове на деня и какви бяха нагласите за него. Здравейте, приятели! Аз съм Крайслав Димитров и днес гостуваме на ловна дружинка гледка към ловно-рибарско дружение град Кърджали. И ще се поне, ще се опитаме да ловаме заек. Един прекрасен лов, който сигурен съм, че има много привърженици. Един от тях, естествено, съм аз, но който поне в повечето дружинки е все по-рядък и по-рядък поради голямото намаление на числеността на зайците в последните години. Поне в повечето места е така, зайците много намаляха и все по-рядко и по-рядко имаме възможност да се наслаждаваме на този динамичен и емоционален лов. От години районите тук са известни с популацията си на заек. В последните няколко сезона обаче не липсваха и болести по дивеча, които оказаха влияние върху неговата численост. Благодарение на положените усилия от дружинките в околността, към днешна дата броя на зайците вече е в нормите. Най-накрая успяхме от третия опит да намерим зайците. Тук ги намерихме на един... Кой изложение е всъщност склона? Склона е югозападно изложение. Дигнаха се няколко зайка, погърмяхме си доволно. Май, трябва да се оправят някои хора стрелбата, ама това са подробности. Един ранен зай го видях отдалече как влиза в едни храсти. Заобградихме го. Успяхме да го вдигнем от храсти след много опити. Явно зайка е тежко наранен. След много опити успяхме да го вдигнем. Гръмахме още един път, пак падна, но успя да се наеме. Даже аз му отправих един изстрел отдалече. 120-150 метра някъде, защото виждам го, че заминава. Знам, че отдолу има друго чилие. Естествено, не успях да го закача. Влезе в чилията, която е чилия. Тук чилия се казва на големи хръсталаци. Влезе в хръсталака. И сега го оставихме там, чакаме да дойде куче, който да го изкара. Явно е, че зайка няма да се дигне, след като тук се мъчихме може би 15 минути да го изкараме от този храст. Влизахме вътре и какво ли не, и накрая един човек буквално стъпи върху него, за да тръгне да излиза. Явно е нараден много, няма да мръдне. Затова сега продължаваме тук от заре на ход. Да се надяваме, че вече лова се отвори, намерили сме ги и ще започнем и малко по-добре да стреляме. В края на деня резултата бе на лице. Емоциите също съпътстваха дружинката, но ето какво обобщение си направиха те самите. И така, време е да приключваме нашия лов на заек с ловна дружинка гледка. Радостно е, че след необещаващо начало, след отчаяващо бих казал начало, все пак успяхме да се ориентираме в обстановката и да намерим къде са зайците. Както споменах и няколко пъти по време на филма. Сутринта проверихме няколко корийки в близост до гората, които граничат с гората, де-факто краища на гората. Там успяхме да дигнем всичко, един заек. Явно там зайците си стоят в гората, тъй като много е много важно. Аз съм чисто мокър, краката е в момента жвакът, може да се види. Земята е много мокра. Вчера минали ден, 2-3 дни, днес е първият ден без дъжд, от 2-3 дни вали дъжд, тъй че зайците явно са се изтеглили нагоре в гората, където под дърветата, в шумата, намират по-сухо место, на което да легнат да денуват. След като стигнем до този извод, решихме да се насочим към местности, които са по-встрани от гората, хръсталаци между нивите, което и ни донесе успеха в днешния лов. Подробен репортаж от ловния излет за заек заедно с дружинка гледка в още какви ситуации попаднаха ловците. Очаквайте скоро в програмата на Хоби ТВ.